Sen neredensin? Basın zaptı var ya bak ne ya. Ben nasıl sen? Ben bile bu zaptı satıyor bilirim. Yapmıyorum oraya. Yapar yalan yapma sikme. Yap da buraya taş lazım sen. Ama bak. Gel. Şapka mı alacağım beni? Şapkal alırım seni. Ama Söyle şimdi neredensin? ben burada ha. Nereden burada? Adın ne senin? Gülbiye. Babanın adı nasıl? Çakır Hasan. Gülbe, senin birinci uşağın ne zaman geldi dünyaya Mare? Mart'ın oyuncunda. Rujdenden'in ne zaman onun? Beköy'de. Dekevir'de. Sen ne zaman geldin dünyaya? Ben Mart'a geldim. Ne zaman gideceksin dünyadan? Ben mi? Oldu ne? Kirli metodi poznavaš li? Не питал, не признава. Ne priznavaš? Не, Poznavaš li kirli metodi? не познавам. Çıkar dedim ama. Bana ne? Kirli metodi ne poznavaš li? Ne? Kaži da vidim. Кой? Kaži da vidim. Mreža. Мрежа. Тир. Тир. Автобус, автогарата къде спира? Автогара. Автогара. Да. Автобуса, автогарата къде спира? Пак на автогарата. Повтори. Пак на автогарата. Повтори автобуса, автогарата къде спира? Пак така. Пок. Повтори. Повтори. Пак повтори. Айде, кева. Пак повтори. Повторя. Как повтори? Автогарата. Да. Кажи, автобуса, автогарата къде отива? Автогарата това на Вардун. Село Вардун. Повтори! Да ти запиташ. Мариан да оди, че... Ali que dale, tricarsa. Ali que dale. Запис que запис. Hem de зрекеда с камера леса. Кажи сега, Иван Вазов, познаваш ли го? Не важи. Не важи. Мехмет кога се роди? Мъжът ти Мехмет кога се роди? Не знам. Знаеш ли кога се роди? Мехмет като го вкараха в болницата, какво му направиха? Режаха ли го? Къде го режиха? На този. Аипте се мисли. Покажи откъде рязаха. Дебу. Силно кажи, силно. Аз качвам, да. Кажи кızım, de да срамуваш. Няма. Айде, чао. Чакай бе, женам, дуй Мариан да очо. Ти куда букали? Анда. Ето на Анда, açı bu kaçık. Ay siz ola. Дуй Мариан гептен ки бърбо думандес. Кмета как се казва, знаеш ли? Кмета. На Вардун кмета как се казва? Той ли? Той... Ешелешек. Ешелешек. Георги Владев не са ли казва? Не знам, аз не... Иван Вазов ли беше? Иван. А? Иван беше. Иван беше? Иван познаваш ли го? Не познавам ли го? Чарпук. Чарпук? Ти маяк ли си? Не съм аз маяк. Кажи компютър. Компютър. Вартолет кажи. Вартолет. Самолетът тук като излети къде каца? Къде ви кача? Къде? Aço nade санджа, опески че. Наде. Aço последното ча. Кажи сега, Мемет откъде го рязаха? Отдолу. Откъде долу, ма? Велосипед? Мутите. Кажи велосипед. Велосипед. Кажи мотор. Мотор. Автомобил кажи. Гети боля. Кажи автомобил. Адва, тумагаго. Секлет? Секелет. Geçen internet değil. İnternette salacağım seni. Ne? Kıfılık olsun.
Olmaz. Para yollayacaklar sana salak. Sevmez. Ben deli değil ya. Oldu. Бойко Борисов познаваш ли? Не Борисов, не познавам. Как го познаваш Бойко Борисов? В телевизора гледаш ли го? Не гледам. Телевизор имаш ли? Има. А? Да, одески миста. Банане. Осигуровки имаш ли в болницата? Няма. Доктора как се казва? Той ли? Мирев. Мирев. Ха. Сакалов не беше ли? Сакаловта Мирев товар. Сакаловта има Мирев товар. Товар. Добри товар. Сега какво искаш от мене? Хляб иска. Какво искаш? Хляб. Хляб? За един хляб какво можеш да направиш? Можеш да запалиш България. Не може да запаля България, аз съм фукария. За един хляб друго какво можеш да правиш? Нищо. Може ли да продаваш детето си? Няма да продавам. Ще работя, ще вземам хляб. Къде ще работиш? Там ще копаем, ще връщаме. Какво ще обръщаш? Цървули. Давай, хастам. Кажи ма. Гюлбие, каква си ти, ма? Гюлбие Хасанова. Гюлбие Хасанова. Вичка си, че Гюлбие? Не? Ти на Мемет жената ли си? Да, жена съм. Ти жена ли си, мъж ли си? Аз не съм мъж, аз жена съм. Ама циганка ли си, мъж ли си? Аз циганка съм. От кое цигани си ти? От Лазун съм. Ама от кои цигани си? Българска циганка или турска? Турски. Турски циганка? Турски циганки. Oldu mu? Hadi bakalım. Gerçi bu kadar değini tut. Olmaz. Fatma da değni. Ben değni olarsam ulica da olacağım. Добре, Мемет го рязаха отдолу, казваш. Мемет го рязаха отдолу. Мъжът ти го рязаха отдолу. Как имаш деца? Как стана детето? Той нали няма части отдолу? Баща имаха. Баща не имаше части. Сега всичките части на Мемет там ли са? Частите сега там са работят. Работят ли частите на Мемет? Машината... Гюби, на Мемет машината работи ли? Не работи. Слагай малко масло. Масло слагай, масло. Няма да сложим масло. Той има масло утре. Ама, дивя си ме маса, плюс мача. Гюби, латина диктоманди. Хард дискът ти колко памет има? Хард дискът ти колко памет има? Няма нищо. Ич ли? Няма я. Памет няма? Няма памет. Що? Няма телефон няма. Телефон няма. Твоята машина работи ли? Моята работи като на мене.